почитатели на спорта, не пропускайте за първи път на живо по Биланби Action TV волейбол. Четвъртфиналната среща реванш от турнира за купата на България при жените между младия отбор на Перун Варна и шампиона и носител на трофея Марица Пловдив. На 2 март от 12 часа единствено по Биланби Action TV.